кадър е достатъчен, за да започнем историята на Кубота. Почвата е началото на всяка реколта. Плуговете, фрезите и култиваторите Кубота осигуряват перфектно семенно легло. Точната сеитба е инвестиция в бъдещата реколта. Кубота предлага механични и пневматични решения за всяка култура. С Кубота влагате там, където е нужно. Оптимално количество тор и препарат, спестявайки ресурси и опазвайки природата. Надежният фураж започва с здрава техника. Косачки, обръщачи и гребла, създадени да работят в синхрон. Ефективното управление на плевели и точните електронни решения правят вашите усилия максимално ефективни. Свържете се с нас днес, за да научите как вашият проект може да бъде финансиран. Кубота – традиция, иновация, устойчивост.